Започва тестването на националната система за оповестяване BG Alert. Първият град е Габрово и се очаква след броени минути телефоните на хората, които са на територията на общината, да получат кратки съобщения. Мартин Георгиев сега ще ни разкаже повече. Марти, здравей! Здравей от центъра на град Габрово. С Мария Йозова, временно изпълняваща длъжността кмет на Габрово, си говорим по този въпрос. Информираха ли ви, как ви подготвиха от пожарната да бъдат спокойни хората в Габрово и защо Габрово? Започваме с първия въпрос. Информирани бяхме с писмо от Министерството на вътрешните работи, че в различни области на страната ще се проведе проба на системата за ранно оповестяване. Като ние сме първи, защо Габрово? Защото Габрово винаги сме първи. И защото приемате нещата с чувство за хумор, може би. Точно така. Ако погледнем сериозно, какво да очакват хората и как да реагират, какви са превантивните мерки, които ви казаха да информирате хората? Ние уведомихме населението на община Габрово, както за града, така и населените места, чрез всички информационни канали, за да не се притеснят, както стана всъщност на 1 ноември. Трябва да отбележим, че не само града, а цялата област ще получи такива съобщения, нали? Точно така. Добре, и какво ви информираха, какво ще съдържат съобщенията и как да реагирате? Трябва да откажете ли? Такива подробности детални имате ли? Не, детайлни подробности нямаме, но въпреки всичко ние уведомихме хората, че ще получат такива съобщения и разбира се да ни бъдат притеснени. Кратки съобщения с български и на английски текст. Може от президента да пише, че са и какво още вие самата подготвена ли сте? Точно така. Подготвена съм с телефона си и трябва да натисна ОК, за да може да не се повтаря това съобщение. Това е важно да отбележим. Ако не натиснете ОК, то ще продължи да звъни. Да, на всеки 15 минути. Добре. Знаят ли габровци, вие получихте ли обратна връзка от тях? Дали са информирани? Питаха ли ви, верно ли е това, да не е шега случайно, да не е някаква грешка пак? Мисля, че знаят, най-вече чрез социалните мрежи е стигнало до повече габровци, но съм сигурна, че ще има и такива, които ще бъдат изненадани. А вие бяхте ли изненадана на 1 ноември, когато го получихте? Да, бях изненадана. Бяхме на културно събитие, където се създаде една суматоха. Помислихме си, че озвучителната система не работи, но след това разбрахме и за въпросните съобщения. Сериозно ли? Имаше ли стрес в хората? Не, стрес не е, но имаше така една суматоха създадена, но беше за кратичко. Още веднъж да обясним какво ви обясниха на вас от МВР. В какъв часови диапазон, от колко до колко часа ще бъдат получени тези съобщения? От 12 до 12:30. Територията на област Габрово. Да. Добре, благодаря ви, Мария Йосова, изпълняваща длъжността кмет на Габрово, за подготовката на габровци, за известяващото съобщение системата BG Alert, което припомняме още веднъж, спокойни бъдете, ще бъде тестово. Може и в пограничните райони на областта също да се получи, тъй като някои от клетките габровските в територията на област Габрово може да хванят и другите клетки, такава е ситуацията. Тук спокойна, но пък за разлика от 1 ноември, когато е била неспокойна, разбрахте, на културно събитие, габровци са получили тази първата грешка. Благодарим ти, Марти, за тази информация. Да, хубаво е този път всичко да е оповестено и хората да не изпадат в паника, така както беше преди няколко дни. В новините, разбира се, още подробности и включвания на колегата Мартин Георгиев от Габрово. Сега